Здравейте, приятели! Днес отварям влога с това клипче, защото ще си събирам багажа за Франция. Утре отпътуваме и така ще започна от днескашния ден. Днес е събота, мъжът ми тръгна за работа и той ми остави само да му преберя в органайзери нещата, които той се е приготвил. Аз съм Памела, ако сте нови тук в канала, приятно ми е. Пускам видеа специално за... защото сега съм бременна с второ, както може да видите. Пускам видеа специално за бременни или по-скоро лични неща, през които съм преминавала. Има малка дъщеричка на година и 4 месеца. И така, ако ви харесва това съдържание, можете да продължите да гледате и да се абонирате за мен. Също така, ако ви харесало видеото, да натиснете лайк с бутона. Ела, помахай на камерата. Помахай на камерата. Да, камерата е там. Сега ще събираме багажа с нея, защото и тя е много така развълнувана и постоянно иска да пипа дрехите. Събрала съм абсолютно всички неща, които ще са ми в помощ. Защото ние отиваме за 4 дена, не е много, но реших да си взема този куфар, защото е по-лесен с колелца и не е сак. По-лесно ми е да го дърпаме и количката, нали, да, като цяло съм приготвила няколко неща и ще ви взема с мен днес, като влога ще продължи и към Франция, но само днес ще събирам багажа. Аз брах всичко за живота ѝ. Много са вкусни. Няма големите бутуци. Бутуци, да. Бутуци. Големи. Да. Но са много вкусни. Определено купете си най-големия бутук от Lidl. Никога не си го купувайте. Последно да си го купете или да не си го купете? Никога. Аз когато си бремен и ни по друг начин на... Ето. Хайде, тата сега ще вземи. Нали ти си музикантка? Вкъщи ние имаме мамо пияно. Хайде. Здравейте от нас! И сега ще се качваме в влака, който събира 900 човека. Не можем да повярваме. Също се много дълъг. И ние сме в вагон 10. Ето вижте какво представлява. Ще ви снимам отвътре какво е. Надявам се това малко хубаво момиченце да ни слуша. Но за това ще видим малко по-късно. Ще ви оставам, защото се качваме сега. Тюрми.
Лали, мамо, и ти имаш лигълци? Много хубавичко, Лали! Много хубавичко! Щастлива ли си? Щастлива си? Да? Щастлива? Я да покажем какво имаме. Можем да използваме, казаха, кафемашината с водички също и чайчета. И някакво хладилниче, което можем да използваме. Стаята е просторна, имаме телевизорче, гардеробче. Това казаха... Картина на Рембрандт. А, да. Невероятна картина. Да, невероятна картина. Вау, тя на по-висинска е. Еми да. Някакво гардеробче, телевизор, и доста... И някакво модерничко тук са работи. Да, хубав изглежда хотела. Ето някакви кърпички за нас. Здравейте и от мен, с малко, с коремчето. Туалетната, банята е страхотна, освежена. Чисто, почистено. Добре, ще ви оставаме, защото сега ще си оправиме багажа и ще трябва да отидем да вечеряме, защото не сме хапвали от обяд и сме доста гладнички и бебчето и то е гладно. Та ще се включим скоро. Хубава вечер ви желаем и до следващия ден! Доброто, пиленце! Добро утро от нас. Днес е rainy day, но въпреки това само сутринта го дават облачно и такова дъждовно. Не сме вземали чадър, обаче май няма да ни трябва. Чакаме от тази страна да дойде автобуса, защото сега ще отиваме до... Ние сме се наредили програмата на 5 места да ходим, като трите са на едно и също място. И това е нашата bus stop. Ще ви вземем с нас. И така, вече се облягахме, дреснахме се, коремчето е тук. И Елизабетка и тя слуша, и тя е с рокличка, ще ви я покажа малко по-късно. Та ще се видим до скоро. Чао! Сега слезахме от автобусчето и сега, което виждате отзади зад мен, е Пантеона. Надявам се да станат добри кадри, ще се снимаме и ще покажем какво точно сме обиколили, но няма да мога да хвана абсолютно всички моменти, защото ще бъде доста натоварено и ще искаме да хванем и други неща, тъй като имаме запазени билети за 1.30 за Лувъра. Малката, тъй като започна да вали, я облякахме и сложихме паяки, защото забравих дъждобрана на количката в хотела и нямаше как. Слоя круасанчето. Мама, купи круасанче, да, за Бети. Купи ли? Круасанчетата бяха по паунд, не аз по паунд, по 1 евро и 20 цента, от сега направени от пекарничка. Много вкусни. Нали? Да? Браво! Сега ще ви покажа. Пътчето е много тясно и не можем да спрем количката тук. Но има много хубави, прекрасни изкушения. Ето, виждате сами. Прясно приготвени, а вътре са изцяло пекарните работи, които са круасанчета. Отивам сега при детето, защото минава доста коли и не е удобно. Чакам Петко да дойде. Това са хубави къщи, яз къщи, сгради. И...
наистина не мога да се включвам много често, защото прекрасно е, когато се разхождаме и са красивите френски улици, но това е катедралата Сан Чапъл. Можете да видите. Ние няма да влизаме вътре, защото трябва да плащаме и има доста хора, които се нареждат на опашката. Може би, доколкото ги видях, повече от 100 човека чакат, които нямат билети. Само сме си букнали днеска билети за Лувъра, защото само това нещо се плаща. Но като цяло ще я видим отвънка и така ще се наснимаме. Ще ви държа в течение. Мога да ви покажа само опашката каква е. Ето тук не знам дали виждате колко много дълга опашка има за тази катедрала, но да, ние няма да можем да успеем да я видим. Ще се включвам до скоро сега. Здравейте, приятели! От лайбралито, така го наричат, нали, библиотеката, която е. Сега ще ви разведа да видите колко е красиво! Ето. Дадоха ни бачове. Сега съм сама, защото нямат лифт, а бебенцето заспа и няма как да я вземем на ръце, защото тя ще се събуди. И решихме да направиме, да се разделим. Така че вземам ви с мен и сега ще ви покажа страхотни кадри, които ни казаха, че има доста неща, които можем да видим. Така. Нека да видим как се влиза обаче. Намерих входа. Ето така представляват. Ще говоря тихичко, надявам се да ме чувате. Това са стълбите. Ще дойда тук. Всичко е безплатно, просто ти искат чакайте, ID-то, паспорт и лична карта. Да, можете да видите всичко. Вау! Съжалявам, обаче ме беше срам, защото има явно доста хора, които може би работят или са хора, които тук просто записват нещо. Изглеждат работещи, вие ще видите самите, но доста така се притесних като отиде, защото бях единствения посетител от там, а другите нищо не е. Нали, те си седяха и сега те първа идват повече хора. Оставям ви за сега, защото ще бързаме и Петко ще се качи, за да разгледа и да направи видео. Аз ще седя при малката. Да, така. Ще се видим до скоро. Thank you.
Излизаме и се качваме буквално на етажа, който уж ще видиме Мона Лиза. Защото са много етажите и ние няма да можем да обиколиме всичко. Искам само да забележите тавана, хора. Прекрасен е. И има много хора, едва се вредихме с количката, няма никакви, ама никакви асансьори, което е голям стоп за нас. И малката дивейл, абсолютно. И не е изобщо окей с количка да си и с малко дете. Но въпреки това има, виждам няколко колички. Сега не искам да бъда, нали, крайна, но не казвам, че не е удобно за деца с майки и колички, нали, но просто не е това, което очаквахме, нали, с асансьори, да ни бъде лесно. И така, ще ви водя сега в една от стаите. Ти защо се търкараш така? О, избягахме с количката. Чакай, къде тръгна? Много си се разпъргавила днеска. А? Я да видим. Яла, застани на капела. Много красивичка. Моето дете изобщо не ме слуша и нещо се въргаля по земята. Добре? Нататък. Много красиво, автентично изкуство. Елизабетка, ставай! Айде! Ставай! Ставай! Въргаля се по земята. Хични избука, много е черна. Изкуството е ударено от челото. Изкуството, да, ударено е от челото, мама. Не знам защо прави така, това е първият път, който така се случва и прави. Може би се е развълнувала и нямам представа, но пък в Лондон имаме също много хора така, даже мога да кажа много повече. На един от моловете сме с една много красива тераса. В момента сме най-най-отдолу на... Най-най-отдолу. Най-най-отгоре на сградата. И има много красиви неща. Даже можете да видите Айфелата кула, която се вижда. Толкова красиво. И... Абе, като цяло целия град можеш буквално да го видиш. Не успях да снимам много неща, тъй като самите ние бяхме доста заети и бебето така се нуждаеше от физическа подкрепа, но вижте долу какво представлява, колко голяма красота и каква височина. Всъщност града се оказа доста, да, натоварен е като Лондон, но доста опасен от страна за това, че трябва да пресичаме, тъй като има много колоездачи, които не спазват нещата през пътищата с пешеходни пътеки и светофари. Минават където се искат и това много не ограничава. Не знам как, с какво търпение са, но да. Ето ни и нас. Здравейте! Здравейте.
и малкото момиченце спинка, много изморена, в увара буквално, горкото направо умети целия път. А също така ходихме да едеме, корейска ли беше? А ще пусна ето тук някъде някаква снимчица. А, мисля, че корейско беше. А, някаква супа, която моята беше с телешко. А твоята беше с риба, нали? А неговата беше с риба и беше доста хубава. Аз за пръв път бях яла такова, бях си казала, че искам да ям такова нещо в Лондон. Но така се случи, че не съм ходила никога да си купувам. Вижте каква гледка сега ви изправям. И така ходихме да едеме. Малката, тя вътре с нудели според мене. Беше оризови нудели. И малката и тя я хареса. Отделно и купихме една салата, която имаше яйца и пилешко, защото тя много обича такива неща. И малко е приключение, когато отидеш в Лувъра. Аз и по-рано казах. Но за по-нататъчни пъти, може би трябва децата да са, как да кажа, малко по-големи, без колички. Това бих препоръчала, ако някой гледа от тук, нали, ако планува да отиде към Франция, да, това бих препоръчала. А иначе в този мол се нарича Галерия Лафаере Холмен, нещо такова. Може би ще го изпиша долу в описанието. Можете да намерите всички забележителности. Абсолютно всички са безплатни. Като Сайн Чапъл се плаща вътре, за да влезнеш. И също така, още Лувъра също платихме 22 евро. Но това е като цяло, което се плаща. Всичко друго е безплатно и много налично. Дето се казва на една разстояние ръка by walk. И на нас лично първия ден много ни хареса. Обиколихме почти всички неща, които си бяхме казали. Да, абсолютно всички. Само не успяхме. Мисля, че бях си казала, че искам да отида само на едно от местата, които бяхме решили, но тъй като малката вече искаше да спи и не успяхме. Но искам само да ви покажа колко е красиво отзад. Значи аз съм потресена колко красиво е. Вау! Всичко е с може би нещо като Harrods в Лондон и има различни секции и различни етажи. Мамо, тебе вързана ли са те държали? Ти до днеска цял ден вървя. И страхотни са, браво, стикерите. И ластичката ми носи. Добре, айди и ластичката, без сибата, без. Идваш ли? Сутринта започваме и пред хотела има такава пазар. Седи на верете ме, да ме регат, дали резена лекомо? Мерси, я бием чорък. Пап, обрето всяк месех, виси ме лила. Направо съм. Едно на капо, чертим. Черпят на от сутринта. Първа се е кунта, ако си. Ели, уу, Аллаху Акбар. Може си, шула. Гледайте сега тук. Роклите на... Шукраза. Да, парите са в мене. Чакай. Айна би, айна! Зими! Зими! Алехо, ауе, гадаба, ош! Аллах я зибир хир, Аллах я рахаму вала, хаки саад салих. Искам и пъпеш. Турозу гуй, турозу гуй, турозу гуй. Хасен! Ти доволна ли си? Пъпеш и дед го яди. Доволна ли си? Я Айнаб, я Айнаб, я Айнаб, я Мухаммед, я Раббар, я Айнаб, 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 я Айнаб,
Направо съм потресен. Айде, бутай количката сега. Аз съм на арабки, да, бава. Искам краставичките да се вземем. Тие краставички ми харесват. Взимай. Пет. Да имам и за пътя. Ей, сега тук ще заредя. Като не видяла съм. О, какви риби, човек. Какви риби. Виж тук като нас в Кроули си подават менти и други работи. Виждаш ли? Кукуруза? Моркова е брутачка, да. Ей, тия маничките тиквички изглеждат много хубави. Направо бих си ги взимала всичките. Ето виж, пак има пръвеш. Ето те най-люти чушки, те най-люти. Ей, тия енергни ми, ние днес ще ги взимаме. Ей, гледай грозите. Не, не, аз искам и такова. Ей, такива праскови искам. Искам праскови. Искам да видиш мило мангото. Do you like mango? You can try. The good mango. Okay. Okay. Where are you from? We are from Bulgaria, but we live in London. Bulgari? Yes. Sofia? Yeah, yeah, you know? Amazing! Siaska Sofia! You do good at... Або да си до домон, след санкон. He will pay just one minute. Тето сега иска още по-пеше погледни. Той ги изяди, ама... Я кажете, колко ги взима по-пешите? 3 по-пеше за 2 евро. 3 по-пеше за 2 евро. Не знам дали го чухте. Грозде и манго взимахме. Краставички. Какво друго взимахме? Като цяло сега отиваме да ги оставаме в хотела. Половинта неща, половинта ще ги измиеме и ще ги вземем за изпът, защото това е вкусочия. А хотела е срещу този обитак, как да казва. Искаш ли да измиеш гроздето? Измий гроздето половинта и го вземи за вкъщи. За вкъщи и аз. Нещо ми трябва ли да вземи? Мангото вземи. Краставичките ги изми две краставички за изпът. И прасковите ги остави за вкъщи. Ти си се изпуснала гроздето. Ето, заповядай. Заповядай гроздето. Амай. Явно ние бяхме проучили като цяло още отпреди. Само да обърна камерата. Бяхме проучили още като цяло преди да дойдеме на самия хотел, защото ние обичаме да направим проучвания с всички неща. И знаехме, че ще има такъв пазар, който ще е само в неделя и във вторник. Има тук много различни пазари, които този е един от, да речеме, добрите цени, по-евтините. Защото има и много по-скъпи, които са, нали, заради зависимост от кварталите. Но като цяло това ни хареса, харесаха ни продуктите. И имаме такива същите арабски стоки и в нашето краче в Англия. Но тук като че ли е съвсем различно да си купиш, нали, да се насладиш на самия нюх, който е тукашния. Изцяло всички говориха на арабски, поне на мъжа ми, не на мен, на мен на английски, понеже аз им говорех на английски. Та да, така започва нашия ден. Днес е вторник. Имаме план сега да отидем на един от моловете, защото там съм си харесала да отидем да минем през козметика, да взема за новото бебенце и за мен, също да си взема някакви кремове и на Петко също. Помислили сме да отидем в Триумфалната арка, на Шанзеле за една улица също да се разходим, на Конзоле де Something Like и да минем последна дестинация Айфеловата кула, защото искаме да видим как е осветена. Та, това ни е плана. Защо не си доволна? Не си доволна? Дай цупка на мама? Дай цупка на мама. Лаво. Дай цупка дай на тях.
Дай цунка. Да. И така, като цяло това ни е плана. Добре, хора, оставам ви и ще направя едно включване от следващата ни дестинация. Добре, дойдохме на мола, който трябваше да сме тука. Като през това време минахме с автобусчето до тука, защото са повече от 3,5 км и казахме си, че няма да успеем да вървим толкова на отиване, защото имаме близо около 7-8 км пешичката да вървим през всичките тези забележителности. Сега вече повече няма да хващаме транспорт, ще хващаме единствено вече, когато се прибираме вкъщи. Купихме се през една много хубава пекарничка, страхотни круасани и хляб. Може би по-нататък ще ви ги покажа. Круасана Елизабет половиния го изяди. Взимахме три. Какво гаргата? Гаргата има чип, гледаш? Чип ли има? Чип на гърба. Добре. Тя сега яди малко. И она и тя има чип. Да, има чип, да. И аз ги видях. Това представлява мола. Ние конкретно не сме дошли да си купуваме някакви стоки, специално като дрехи и други работи. Но сме решили да си вземем някаква козметика. И ще минем набързо. И след това ще организираме нататъчното ни. Гуго, да? Добре. Хубаво, приятели. Спирам до тука и ще видя дали мога да ви хвана с мене, като избирам козметика. Хубав ден! Хора, ей, това е фармацията, която търсиме. Влизам вътре и накрая ще ви снимам какво съм си взела. Това са най-големите намаления тука и големи мостри. Не мога да се включа, хора, от толкова много неща, но искам само да ви покажа. Ей, до този хотел, който го виждате. Това го водят хотел на Луис Витон. Само едната нощувка, колко беше казаш нощувката? 10 000 евро на нощ. 10 000 евро на нощ, представете си, дори не се виждат прозорци с тези бляскавите работи, които са около тук. Според мен това са някакви прозорци, които можеш да видиш нещо. Но като цяло е доста огромен. Ние сме на самата улица Шанзелезе и е една от най-скъпите улици в Франция. И сега можете да видите и до тук в далечината арката, триумфалната, която отиваме, за да можем да си направим малко снимки, да останем да се починиме и след това се отиваме към Айфелата кула, да очаквани като последни две дестинации, Триумфалната арка и Айфелата кула, минахме и през Конзоле нещо си, но правиха ремонт и не можахме да отидем да снимаме. Само в далечината започнахме да снимаме. Цяло остана малко от нашето пътешествие. Чакайте, че съм с неуправена коса. Забравих да ви кажа, че купих доста козметика и за мен, и за децата. Както и така и за мъжа ми. Вижте само хотела какъв е. Аз съм направо. Даже всъщност, сега като се замисля, това е нещо лъскаво. И дори мисля, че няма някакви прозорци, но ще ви излъжа, ако го кажа. Та-да! Ще ви снимам от Триумфалната арка и така. Бащинска любов и дъщеришка. Много се сладички, айде, любов! Минавам през Триумфалната арка, вече сме тука. И само можете да забележите, дори има хора горе, които можем да се качиме. Но с количка твърде невъзможно и да, it's possible, но може би е трудно с количка.
хора, иска само да ви кажа, че разбрах всъщност от мъжа ми, че този хотел на Луис Витон не е бил готов още. Това е само покофраж и те първо ще започнат да го правят. Те го правят и нощувката ще бъде 10 000 евро. Не знаех, сега разбрах, но както и да е. Почти сме тук. Има някакви корабчета, обаче страшно много духа. И има много населени хора, които ще се снимат, нали, точно тук, пред ръка Сена и Айфелата кула. Но здръсването е просто страхотно. Нямам думи. Но като отидем по-наблизо, ще гледаме да си направим снимка. Страхотна е така, като я гледаш отблизо. Изглежда буквално магична. Но да. Оле хора, гледайте колко е романтично. Много хора тук застават. И ето тук горе, където виждате, има доста хора и лифче по средата, които се снимат. Страхотно изглежда. Минаваме през тази уличка и после ще гледаме да минеме през един мост, който оттам да се снимаме. И така. Оставяме ви за сега и ако можем ще снимаме още кадри и ще пуснем. Кои са нещата по-интересни от Айфеловата кула? Разбира се, тази решетка. Защо да гледаме други работи, като може да гледаме това? Сега, хора, решихме да хваним метро. И трябваше, понеже не е както лондонското метро, и трябваше стълби постоянно да се минават. И ние ги помолихме, някой да ни помогне, ето виждате и тук стълбите, да ни свали някой количката, защото Петко трябва да вземе малката. И аз вече съм, нали, няма как, понеже съм бременна. Та, да, идва. Ето това представлява метрото. Може би ще можем да се набутаме вътре, ако не, ще хванем следващото. Оставям ви, за да не ми открадне някой телефона, че така съм чувала. Приятели, взимам ви с мене в една дестинация до вкъщи, до хотела. Намерихме едно много хубаво шопче с сирена, вина, сладка, меса, прошута. Можете да видите тук така. Не мога да покажа много неща. Нашето бебе също крещи, не иска да седи. Но да. Добро утро от нас. Ние сме на гарата, защото ни е ранен влака. И моя романтичен съпруг обича да винаги да намира нещо и да свири. Като цяло не остана много до тръгването ни. Имаме съвсем малко време, т.е. един час. И той иска да посвири малко. Малко да и тя хапва нещо. Няма представа. Сега ще отиваме към това да ни проверят и тръгваме. Влака ни е в 11:15. Ще бъдем в Англия 12 и нещо. Но ще видим какво ще правим в Лондон. Може би с тези куфари няма да успеем да отидем никъде. Единствено ще обядваме и после ще се прибираме към вкъщи, защото трябва да оправяме багажи и да пускам дрехи за пране. Така че ще ви държа още малко във връзка с нашето приключение към вкъщи. До скоро! Good afternoon and welcome on board of this Eurostar non-stop to Paris. The arrival time in Tugandino will be around 17:50 local time. I am Yershad, together with Jamil, we are your train managers this afternoon. We'll be walking through the train if you have any questions. Здравейте! Отново сме в Лондон. Всичко мина благополучно.
искам само да ви покажа, може би ето тук виждате, един хубав часовник. Това е една от хубавите гари и една от големите гари. Ще ви я покажа така. И така представлява. Голяма хубава гара. Елизабет се представи отлично. Даже поспа маничко, но сега е толкова е изморена, че... Да, помахай, мама! Помаха, ето ръчичката маха, но тя просто е изморена и така. Всичко беше успешно. Радвам се, че ви взех с нас и че нашето пътуване беше също много добро. Сега ви оставям и ви желая всичко най-добро, усмихнат дни и също така не забравяйте, ако ви харесва това видео или пък други видеа, да се абонирате за мен и да харесате видеото, също така да натиснете камбанката и желая ви хубави усмихнати дни. Надявам се, че при вас е слънчево и хубаво. При нас все още не е хубав деня. Или поне аз не го виждам да е окей. Дават го хубаво слънчево тук тези дни, но ще видим по-нататъка. Така че всичко добро и хубави усмихнати дни. Чао, до скоро!